германското правителство вкара субсидия за намаляне на цената на горивата, която се равняваше на 14,4 евроцента на литър, което е намаление от данъците на самите горива и реално на бензиностанциите се получаваше около 15-17 цента намаление на цената, което важи за май и юни. Но от 1 юли, ако няма допълнителни нови намаления на цената, цените на горивата ще скочат с съответните центове. Аз забелязвам много странна вървеж на тези цени на горивата. Един ден цената е около евро и 90 в Берлин, на следващия ден е 2,20, на следващия ден пак е евро и 90. По едно време максимума, който беше стигнали цената на горивата, беше 2,50 в Берлин, в града. На други места мисля, че стигна и над 3 евро. Ще видим какво ще стане от юли месец. Както казах, тази субсидия, която е за май и юни, ще приключи. Ако не вкарат нова субсидия, цените ще се качат с тези съответните там 15-17 цента минимум. Колко още могат да се качат, ще видим.